Какво да очаквате по телевизия Туризъм? Огън и тъпън, танц и жарава. В Странджа планина в България тези четири думи са обединени в един огнен танц. Краката на танцуващите стъпват върху нажежените въглени, сякаш водени от силата на светец. Няма рани, има транс и нещо необяснимо. Танцуващите върху жар днес са на изчезване. Само няколко човека са. И се опитват да запазят древната традиция. Във филма Денят на нестинарката. Гледайте само по телевизия Туризъм. Какво да гледате по телевизия Туризъм? Нестинарски празник в село Българи, Странджа планина. Още една от традициите в България, за която да научите от програмата на телевизия Туризъм. Телевизия Туризъм. Виж България!